най-ранният християнски манастир в Европа, основан 344 година от свети Атанасий, Александрийски архиепископ. Според легендата, свети Атанасий, връщайки се от Сердикийския събор, минал от тук по време на епидемия и казал: „Тук ще построите църква, ще бликне вода и ще се спасите от епидемията“. Една от аналогиите, които се прави, е аналогията с Святия Дух и изпълването на човека с този дух. Но тъй като главата на човека съдържа в себе си мозъка, значи този дух е в мозък. Мозъкът има такава една земна материална същност. И интересно е тук, че също се използва такава варовита скала, която пък като тълкуване идва да подскаже, че когато знанието, ведата е в архото, значи върта е, или варовика, е символ, който обединява всичките тези неща като изначална форма, като материална, като духовна. Това е принцип, който се използва в всички наши скални манастири. И не само у нас, не само в връзка с християнството. Навсякъде има една такава аналогия като скални манастири. Другото, което е интересно, че почти всичките се правят в една такава форма на утесненост. Може да го открием в много по-разширен вариант, включително и при язичниците. Ако разгледаме книгата на Тот и как се правят посвещенията на жреците, също има един такъв много хубав текст, когато човека, който трябва да бъде посветен, е подложен на такива изпитания и минава през най-тесните проходи на своето собствена всъщност. Но интересното тук е свързано с това, което Атанасий прави срещу арианите. Тоест, той иска да покаже, че познаването на себе си и, разбира се, възпитаването на себе си е онази изначална същност, която ни доближава до Бога. И когато говори вече срещу езичници, той казва, че кръста, като символ, срещу който те стават, всъщност не е кой да е кръст, а това е Вселенския кръст. Тоест, където и да бъдеш поставен в материалния свят, Вселенския кръст винаги и всякога ще те пази. Но сега, тук спирам поради друга една причина. Значи, това тълкование се прави въз основа на известни нам научни някакви достижения. Оказва се обаче, че има много неща, които по отношение на самият конфликт между Ариан, арианството и Афанасий или Атанасий, са малко трудно достъпни до нас. Тъй като ако трябва да тълкуваме нещата, трябва да ги тълкуваме през езика, който е съществувал по онова време. 320-350 година. А лично аз в момента не смея да говоря повече. Първо, защото се намираме на едно свято място. И второ, не може да говорим само по написани от други хора работи. Нормално е да говорим въз основа на това, което е реален факт. Ако си позволих да говоря, това, пред което се намира в момента, е един реален факт. Интересно е направен, като манастир, интересно е направен с тази пещера и, разбира се, като разположен между два върха и, разбира се, от двете страни на една река. На мен ми харесва този преход, това буквално като заиграване изглежда с физиката на тия скачени съдове. Точно на същото равнище е толкомерно. Той иска да се построи храм на новата вяра, като така, за разлика от много от тия по-късните светци, имам предвид тия като Григорий Светогорски, които ходят и унищожават по Родопите такива стари капища, изваяния по тях. За него няма податки, че той тук нещо е унищожил. Той просто е сложил отсреща другия знак и е направил едно много интересно символично преливане и то точно през свещената река, както би трябвало да я приемаме в момента тази река между двете светилищата, от двете, с
старото време и с Новия Завет. Нали? То, буквално посланието е много ясно, както и пътя на язмото, на свещения извор по средата, защото той е така или иначе, той е място за пречистване, нали? Той изпълнява и тази функция, която в старите обреди с обмиването и преобличането. Тук буквално можеш да си... Защото за аясмото върви като предание, че той лекува много добре очите, например. Нали? Това очевидно е така всъщност пренесено за духовната слепота. Да, нали? Обмива се слепотата, за да може да погледне с нови очи ето над новото светилище, което иска да се издигне там. И в това отношение много, много интересно. Странно ми е така мястото на мен, точно с тази скала, че тя изглежда така някакси много нетрайна, макар че всъщност много време оцеляла. Ме хваща даже така сериозно безпокойство, ще издържи ли достатъчно дълго време и след нас, дали не трябва да се укрепи, както вече има съвременни начини да се инжектират на така смески, които могат да слепят нещата, защото би трябвало да се запази и вече да се излезе от тая слепота, в която стои манастира, защото след като е най-стар действащ манастир в Европа, това би трябвало да го знае Европа и би трябвало да го включи в поклонническите си места. Ако те търсят първоосновите, ако търсят източника, това трябва да стане, както и трябва вече да се погледне с много сериозни очи, много отворени очи и смело да се говори за това какво става в 43-44 година, защото това, което става в Сердика и в Филипополис, това са неща съдбовни и за до наши дни, защото оттам насетне започват тия големи разделения и това голямо неразбирателство и тази голяма непримиримост. Както и мене много ме занимавало винаги. Аз даже тук през началото на тази година се хванах и отново препрочетох нали, Новия Завет. И защо конкретно да търся това? Казано ли е някъде от Исус или от някои от тези първите му хора, апостоли и евангелисти, нещо срещу езическите свещени места? Няма такова нещо казано. Защото след това много силно започва едно такова движение вече да се повреждат, да се пренебрегват, да се потискат. Сега, като те слушам, си спомням един прекрасен текст от Новия Завет, който всъщност текст се използва от апостол Павел по отношение на така речените евреи. И той казва, еврей е не този, който външно е обрязан, а той, който обрязва вярата в себе си. Така че тук, действително, това, което казваш е точно така. Но преди малко ти използва една много друга хубава приказка за измиването на очите. Аз като педагог и разбира се в момента, като свързваш нещата с принципа на Атанасий и запознание на себе си, винаги се изправям пред три прекрасни понятия. Възпитати, обуджити и образовати. Тоест, възпитаника трябва да влезе в това, което е заложено по природа, а по природа у него е заложено да бъде образ подобие Божие. Обуджити, значи това, което е заложено от Бога, той да го събуди за живот. Или да се измива очите. Ти много точно хубаво се изрази, нали, като текст. Да се измива очите и тези оба неща да се съберат в едно като раз и да стане образовати. Тоест, трите понятия на педагогиката, които са в основата на себепознанието, за което държи и самия Атанасий, в един момент ги откриваме и в нашата славянска форма на мислене. И прекрасното е това, че не е случайно, нали, Афанасий става разпространен, ако така мога да се изразя, и по нашите земи. Имайки предвид, нали, къде е роден, къде се учил, но почитта му започва да се осъществява за пръв път тук. Другото нещо, което винаги съм си мислил, е това, което обърна внимание, нали, на опасността от разрушаване. Значи има един прекрасен текст в почти всички богопосветени книги, че дома, сградата издържа, докато човек се грижи за дома си, т.е. грижи се за себе си и за себепознанието. Ако той, вграждайки своята сянка, или както казваме ние, момата, душата си в този храм, той ще издържи. Спре ли човек да се грижи за дома си, той започва да рухва. В момента ние сме свидетели на много такива рушения, които се правят по-скоро от невежество, или ако трябва да правим аналогии, от себепревъзхищение като Божии наместници. Гледаме сумати окултисти, гледаме екстрасенси, които нарушават този закон. Докато тук при Атанасий
нещата са великолепни като текст. Ако се вземе текста срещу езичниците, ще видим именно тази прекрасна логика, която в момента по един малко по-земен начин и дано не е грешен, ние се опитваме да обясняваме, да тълкуваме. Значи стария принцип на скалните храмове е точно този. Сплитат въжета, нали, от материали, които са ляноподобни, и се влиза в строго определен ден. Никой няма достъп до храма, нали, както и в самото християнство. Значи, едва на богопосветението му се дава правото да влезе. Другото нещо, което ми дава основание да мисля така, дори и при езичниците, ако вземе един Платон, 7 глава, пещерата и сенките, феномена е същия, нали? Ама аз мисля, че в същия модел правят и с този саркофаг в пирамидата, където и Наполеон е поискал да остане. Това е един много символично минаване между световете, нали, в отвъдното. Те даже, нали, поради тая причина казват, че гробницата на Соломон е преместена в Париж. И се намира точно под паметника на Наполеон. Да. Защото той, нали, поискали, казал, че е преживял чудати неща там в това. Била кошмарна нощ, в която... знаете ли какво значи пещера? Път към същността, т.е. към аза, на щението на Бога. Да бъдеш посветен. На щение, т.е. на светлината. Да. Съгласно Платоновото разбиране, и в гръцкият език, и в българският може да се открие, това означава ходът, който те води в единство с неизменната същност на светлината. И разбира се, ако го изведем на бял свят, както и Платон пише, много хора ще ни помислят, нали, че сме умопобъркани. Защото ще им говорим за неща, които не са достъпни като истинска светлина до окото на другия, до очите, дето трябва да бъдат измити. С Пелея е същата история, както и пещерата. Само, че при пещерата имаме като окончание Ра, като светлина, което си иначе не е само, нали, в копски език, а Елей е при гърците като светлина. Друг е въпросът, че в един момент, именно поради смяната на смислите и значението, Франсуа Рабле, нали, си прави една ирония, да не кажа по-тежка дума, с Старата църква, като казва, някои дават, казва, много пари за елей, вместо да дават пари за вино, т.е. вместо да дават пари за истината. И може би в самото слово срещу езичниците, позицията на Атанасий е точно в тая посока. Нали? За истината. Да. А Ел е светло. Тоест, само, че гърците, понеже всичко са копирали, а не са разбирали, естествено и те не са го разбрали. Ел е издигнат, извисен. Извисен. И извисеност означава духа в себе си. И затова те не са могли да... Елините всъщност сме ние, т.е. издигнатите хора, Божите хора, които са българите, а и славяните. Значи Словя или Славя е едно от един и същи корен, който говори, че ние сме славили състоянието си на издигнатост, за да можем да се свържеме с Божията промисъл. Сега, тук може да говорим много за трите племена. И за Трак, и за славяни, и за българи. Те са едно. Всичко това е направено, за да ни разкъса. Не, то го има във всичките народи. Има го и в Германия, в Алемания, в Дойчланд. Те има са го и наши наследници. Значи навсякъде има тази триединна логика. Защото човек е триединно същество. Той е и неземно, и земно, и одушевено. Т.е. небесно-земно същество. Единство в разнообразието. Или триединството е първото триединно състояние на разделението. Но в себе си то носи същността. Т.е. проявеното, това, което е замислено духовно, т.е. промисъла и състоянието на станалост, т.е. на извисеност вътре в себе си обратно към това, което е промисъл. И трите ги има. Аз съм много внимателен, както казах и в началото. Защото на всички езици може да открием такова доказателство. А това означава отново да тръгнем, нали, да
А той е един език. Да спорим, да, протоезик е един. Един език, а тя е разделено в последствие. А в последствие разделено, тъй като с този разрушаването на този храм, така, на издигане, който са опитали хората да направят, те не са разбрали, че всъщност езика е този, който носи същността, т.е. носи смисловите единици, а не е необходимо да бъде само образ. Той носи смисъла в себе си и за себе си. Така че и затова езика е едно цяло в смисъла на Божията промисъл. А всичко останало са тълкования на отделните непосветени или народи, които са разбрали, че една част разбират, пък другата не, според нивото на разбиране. Не, съземяване спрямо всяка една новородена нация или народ, съобразно необходимостта. За да може до всички да стигне Божието Слово и всеки един да разбере всъщност пътя, по който трябва да мине, за да се извиси. Силно ще приземе нещата, но поне съм оптик по първа специалност. Аз от край време си мисля, че тия свещени пещери са всъщност протокамерите обскура. Че човек, когато е вътре, това, което и говори и Платон за тия света на сенките, че ние всъщност пещерата е мястото, откъдето човек поема този образ отвън, който стига до него концентриран. Именно той е в дъното на едно другото нещо. Зад него е стената, зад него е другия свят. Зад него е онова, за което ние, нашите 6 сетива не работят за него. Това трябва други сетива за него. До него достигат обаче този образ на света, с който той се завръща вече умадрял. Умадрен и съответно според заложбите и според капацитета си, той може да стане учител, наставник или пък аскет, да избере пустинята, да се отдели. Но за мен това е един така вълшебен и такова едно послание от древните, точно за тази камера обскура, за модела. И откакто съм се сетил за това нещо, постоянно си мисля, като правя аналогия с богомилите, че може би, както в камера обскура образа идва обърнат, може би и затова това имат предвид и богомилите в някаква степен, когато говорят, че ние сме ангели в глинени тела и че битката между доброто и злото става в нашите души, защото в нас Бог и дявола се борят за душите ни, че именно този образ ние обръщаме, ние го въртим. Даже сега ме хрумва, че самия Левски говори, ние сме във времето и той е в нас, то нас обръща, ние е него, че и ние тук нещо такова правим с тази камера обскура вътре, защото човек вижда през този тесен отвор, човек вижда по друг начин живота вече, вижда по друг начин измеренията, вижда тази скала, която е на 3000 години, сигурно обитавана като на старо светилище на траките, и в същото време вижда, че и тя е крехка отвътре, че и тя може да се заличи. И това всичкото по някакъв начин го връща с една друга нагласа навън и с съзнанието, че той може да не е влязал в този друг свят, но той вече има ясното съзнание за него. Той го усеща. На някакво сетиво е на път, може би, да се отвори или се отваря в този контакт, който става там. И мисля, че за това е бил този стремеж. Аз, доколкото знам, свети Атанасий пренася тук монашеството и стремежа към пустиножителство. И в това отношение е много интересно също това послание тук, че той го прави през едно тракийско светилище. Очевидно тракийско светилище, ако съдим по всички тези минавания, които задължително минаваме през реката, задължително се изкачваме нагоре, би трябвало долу да се преоблечем. Глагола, който е пустици. Тоест не е пуска, а да те бъдеш допуснат. Да бъдеш допуснат. То е същото. То явно за това е и тази минаване през теснината, защото не всеки може да премине. Затова е остава така като послание, че грешният не може да мине през тясното, за да излезе. Ето както и от пещерата на свети Иван Рилски. За да излезеш от пещерата през света, се минава през едно тясно място или трябва да се върнеш по обратния си път, значи да не си се променил. Или минаваш нагоре и този път е нагоре. И той ти вдига вече и ти влизаш в света, се връщаш обаче вече извисен. Буквално е така отразено материално това. И това е така нещото, което наистина те кара
да ги виждаш така натрупаното време. Аз дори така съм си мисля, че Платон се е сетил за камерата обскура, но не е имало химик, който да му сложи сребърната плака отзад и да обере тези образи на света. Както днеска го правим, надявам се много успешно. Това е Илия Блъсков, го пише до Юрий Венелин в едно писмо, когато му подава информация за книга за българите. Той казва: българина върху хляб и книга не стъпва. В своята над 1600 годишна история манастирът е бил многократно разрушаван и съграждан наново. Според преданията, тук се е крил и Васил Левски. През социализма е бил превърнат в овчарник, но Людмила Живкова съдейства за неговото възстановяване като действащ манастир. Това място има благотворно излъчване. Усещали са го още в дълбока древност нашите предци траките. Усетили са го римляните, построили крепост тук. Усетил го е и свети Атанасий, превърнал го в християнска светиня.